приятели! Аз съм Мирослава Профирова и с огромно вълнение ви приветствам в първия епизод на новия сезон на Сладки приказки. Този сезон ще бъде нещо специално. Ще ви срещам с уникални личности, които не само ще готвят с мен, но и ще споделят своите вдъхновения и тайни от живота. Но сладките приказки ще бъдат в центъра на вниманието. Ще говорим за мечтите, целите в живота и още нещо. И това, докато създаваме вкусни изкушения. Пригответе се за кулинарни експерименти, вдъхновяващи разговори и много положителна енергия. Да направим този сезон незабравим. Готови ли сте? Тогава да започваме! Днес стартираме с нещо наистина вълнуващо. Моят специален гост е Теодор Бельов, собственик на Golden Fit Body България. Здравей, Тео, и добре дошъл в моя дом, също така в първи епизод на новият сезон на Сладки приказки. Здравей, Мира, благодаря за поканата. Удоволствие да съм част от новият сезон. Тук традиционно готвим, така че и на теб няма да ти се размине. За днес съм избрала най-лесната рецепта, защото ти имаш доста интересни неща, които трябва да ни покажеш и да ни разкажеш. Да, разбира се, на 28 години съм и съм родом от Благоевград. Там стартира всичко реално. По образование съм юрист, но така ме завъртя живота, че сме тук днес и съм започнал това начинание, а именно Golden Fit Body България. Още от ранна възраст се интересувам от фитнес и от тренировки и с времето все повече осъзнавах, че една от основните бариери на хората е, че нямат време да правят нещо за себе си и това ги докарва до състояния, които не са здравословни. И в момента, в който открих EMS тренировките и разбрах, че за 20 минути се постига ефект като за 90 минути конвенционална тренировка и реално усетих и ползата и ефекта върху себе си, разбрах, че наистина трябва да го направя достъпно за много повече хора. Тогава не беше толкова известно. И ето ни тук днес. Така се роди и моделът Golden Fit Body България. Не само тренировки и студия, а и бизнес модел, от който хората могат да изкарват и пари. Това звучи доста интересно. Да поддържаме перфектна фигура и в същото време да развиваме успешен бизнес. Може ли малко повече информация за това, което каза? Много лесно. Времето, което се изисква един човек да отделя за такъв тип тренировки е 20 минути, 2 пъти в седмицата. В днешно време хората, които работят, имат семейства, имат бизнес, не могат да отделят всеки ден по 1-2 часа в фитнес и това нещо им предоставя възможност да правят нещо за себе си и да поддържат форма с минимално време и с максимални и качествени резултати. Като в същото време, ако работим като партньори, ние сме създали успешна стратегия, а именно франчайз моделът Golden Fit Body България, който осигурява пълна подкрепа на хората, които работят с нас, от треньорски, маркетинг и мениджърски обучения до постоянното оптимизиране на всякакви процеси. Тео, ние си говорим сладко-сладко, но теб те очаква готвене, така че запретвай ръкави и с мен да ти покажа какво съм ти подготвила. Хайде! Избрала съм изключително лесна рецепта. Супер! И сега ще ти споделя защо именно тази рецепта. В нея ще вкарам продукт, който скоро се очаква да бъде във всички ваши студия. Също така и при твоите партньори, при вашите партньори. Ще има възможност да разберат нашите зрители и повече. Ще оставим линкове под това видео, което могат да разгледат нашия сайт. Да, както Мира каза, разполагаме и със собствен бранд за хранителни добавки, които са внос от Унгария. Изключително високо качество на производство и много висока гама от продукти. Който има повече интерес, може да влезне в сайта и да разгледа и да разбере повече. Golden Fit Body, освен франчайз, бизнес решения, хранителни добавки, какво друго да очакваме от вас? Мира, забрави ли? Ами премиум ти, by Мира Профирова, който също ще бъде във всички наши обекти. Да, така е. Това е новата изненада за всички мои клиенти. Цялата гама от продукти на Premium Tea by Мира Профирова ще бъдат в студията на Golden Fit Body България. Ние си говорим сладко-сладко, ама това кой ще го готви? Явно аз. Да разчистим малко терена и да ти покажа каква е моята идея. За целта имаме уникално вкусно кисело мляко, произведено в Родопите. Чудесно. Да. Малко семена от елда, ядки от елда, чия, черни боровинки, протеин
и шоколадови капчици с без захар. Всичко звучи добре. Само да кажа на нашите зрители, че очевидно в момента Мира ми връща за всички пъти по време на тренировка, в които сме изкарвали извън зоната на комфорт и в момента ме изкарва извън моята и ме кара да готвя и да говоря. Това, което си представям, че трябва да се случи, е всичко да влезне в тази купа и да бъде смесено. Да, ама как? Това вече ще разчитам на теб да ме насочваш. Добре, ето сега ще ти помогна. На първо време трябва да поставим киселото мляко. Ти си човека, който ще го направи. Добре, супер. Тази лъжица ще я потрем тук. Да, използвай каквото си искаш. Това е най-лесната рецепта, която съм давала. По-лесно не съм давала. Радвам се, че си избрала нещо лесно. Но да ти кажа, е супер здравословна, любима за мен, за моите деца. Аз съм сигурна, че и на теб ще ти стане любима. Сега е момента, в който трябва да сложим 2 лъжички чия. Добре. С връх или без? Ами така. Продължаваме с? Продължаваме с ядки Увесени от... Не, те не са увесени ядки, а са ядки от Елда. Добавяш 3 лъжички. Добре. 1, 2 и 3. Точно така. Следва протеина. Половината. Много си дащен. Защо половината? 90 кг съм все пак. Добре, айде, трябва давай. Да Нека да има. По някакъв начин мускулатурата. Не стига толкова. Стига, Добре. защото аз ще го ям. Добре, айде, нека да е Да не стана много мускулеста. И в момента трябва да разбъркаш всички съставки. Добре. Много лесна рецепта. Тези кремчета присъстват в повечето фитнес студия, в които съм ходила. Да. Не изневерявам, но нали така, като си ходя, поглеждам отляво и отдясно и по някой видиш път нещо вкусно, виждам влизаш. нещо вкусно и влизам. Добре. Това предполагам, че е намек да вкарваме и в нашите студия такива неща. Ами да, време ви е. Да ти Ще кажа, бъде обсъдено. аз след тренировка съм изключително гладна. Искам да си хапна нещо здравословно. И това Правилно. е супер решение. Добре. Да. Ще бъде взето предвид. Даже не чакам да се облека, веднага отивам и хващам нещо и си хапвам. Интересно. Ами да, интересно е. Сега, идва момента, в който ще поставим тази смес, ето в тази пластмасова. Защо пластмасова? По принцип не обичам пластмасата, но обичам да нося кремчетата в училището на моите деца. Тоест, посрещам ги с храна, защото са изключително гладни след училище. Поздравления за избора, който правиш с храненето на децата. Защото Еми да, гледам да се храни според мен е здравословно. много важно да правят здравословни избори, да, още от ранна възраст. Добре, докъде пълним? Еми достатъчно. Добре. Хоп. Добре. И сега може да гарнираме с капчици, шоколадови капчици и свежи плодове. Добре. Айде по Първо твой ще избор. започнем с Колкото капчици. решиш. Ще сложа първо, ще започнем. Лъжици. Айде спри се! Стига Добре, толкова добре, шоколад. Достатъчно. Няма Може да повече. няма захар, но все пак Би ги трябва сипал да всичките, но все пак. Ти ще го ядеш. наблегни повече на плодовете. Добре. Айде тях може да ги сложим и всичките, ако искаш. Не. Достатъчно. Стига ли Половината. толкова? Да. Още една лъжица. Добре, готово. супер. Браво, Тео! Страхотно се справи с готвенето. Беше много трудна рецепта. Много трудно, изключително трудно. А има ли нещо, което искаш да добавиш? Мисля, че основните акценти ги обсъдихме. Нещо, което бих могъл да добавя, че имаме и изградена партньорска програма за всеки, който ни препоръча потенциален партньор. Съответно, ако ни свържете с някой човек, който има желание да отвори свое Fit Body студио, получава финансово възнаграждение за това нещо. Супер! Сега дойде и момента, в който трябва да направим една тренировка в домашни условия. Да. И за тази цел ще ни трябва човек, който ще се прежали и съответно да демонстрира как се тренира с екипировката на Fit Body. Има ли желаещи? Аз? Ето едно момиченце там има желание. Здрасти, Ясмин. Какво правиш тук? Ти чу тренировка и айде веднага. Да, седнала на дивана и чака. Да, точно така.
Обикалям тук из София, изведнъж чувам тренировка, викам леле, почвам и намирам Мира. Да, Мира. Добре, да ти задам въпрос. Ти тренирала ли си с фитбоди? Никога, абсолютно EMS. никога. Правила ли Не. си EMS тренировки? Не. Значи това ще ти е сефтето. Да. Браво. Ами тогава... Колко е браво, ще разберем след малко. Тогава ще извикам нашия инструктор Тео, който ще те екипира и съответно ще проведе тренировката с EMS костюма. Добре. Здравей, Теодор съм. Ясмин. Сега ти давам едно трико, което трябва да облечеш и върху него слагаме съответния костюм. Само да кажа, че сега ще бъда треньор. Облеклото не ми е много подходящо, но Мира не спира да ме изненадва днес. Тео, какво се случва в момента? В момента мокрим всеки един електрод с вода. Водата играе ролята на проводник и без нея няма как да усещаме електроимпулсите по време на самата тренировка. Супер. Добре. Действай по твоята част. Аз отивам в фитнеса и те чакам. Добре, супер. Има ли друго нещо, което искаш да споделиш за EMS тренировките? Нещо друго. Това, което бих искал да кажа на всички зрители в момента е, ако някой от вас, защото знам, че има много, които се чудят дали да пробват, но имат някакви притеснения, нека да заповядат във всяко едно от нашите студия или на нашите партньори, за да се убедят сами в ефективността на електромускулната стимулация и това, с което може да им подобри ежедневието. Във всяко от нашите студия правим детайлна консултация, която е свързана с целите на човека, ежедневието и хранителните навици и всичко се изготвя персонално, индивидуално спрямо индивидуалните специфики за всеки човек. Тео, ти спомена, че една тренировка продължава 20 минути. Да, точно така. А може ли да продължи малко повече? Не, препоръчителното времетраене на една EMS тренировка е 20 до 25 минути максимум за оптимален ефект. И след това тялото има нужда от 48 между 72 часа за възстановяване, за да бъде ефективна самата тренировка. Тоест, ако искам да тренирам всеки ден, няма как да се случи. Не е препоръчително. Абсолютно оптимални резултати можеш да постигнеш с 2 тренировки в седмицата, когато вече тялото се приспособи и свикне, може да стигне до 3 максимум. С 2 тренировки мога да направя перфектно тяло. Точно така, да. Добре, правилно аз се чудя защо ми е супер чалото. Впрочем, аз тренирам от колко години? Може би 3 години. Да. Да, може и Може повече. да помогнеш с информацията. Вече съм забравила, доста време мина. Добре, какво друго мога да те питам? Кои хора не могат да тренират? Страни? Аз искам да попитам, ако си много пълен, можеш ли да тренираш? Може, да. Стане ли костюма? Имаме най-различни размери костюми, като се започна от S, M, L, XL дори, като те са и доста оголемени, така че... Добре, този костюм кой размер е? Това е S размер. S размер. Какво искаш? Какво искаш повече? Добре, Аз виждам, добре. супер го закопчава. Добре, кои са хората, които не могат да тренират EMS тренировки? Реално могат да тренират всякакви хора. Електромускулната стимулация е всеобхватна и на всяко посещение ние правим детайлна консултация с всеки и след това изготвяме тренировъчния режим спрямо индивидуалните има възможности и импулсите също така, така ако можеш да задържиш. Импулсите се настройват спрямо индивидуалната издържливост на всеки. Разбира се, има и определени предупреждения и противопоказания, които биха възпрепятствали провеждането на самата тренировка, но преди да пристъпим към тази част, винаги с всеки клиент преминаваме и през информирано съгласие, което да ни запознае с всякакви специфики за неговото здравословно състояние. Леко разшири разкрача. Така, ако може да хванеш това. Супер. Тоест, ако съм бременна, мога да тренирам? Това е едно от противопоказанията. По време на бременност не може да се тренира. По време на бременност нищо не може да се прави. Аз съм тренирала и с първата и с втората бременност, но не е такъв тип тренировки, друг тип. Предвид всички витамини, лекарства, всичко е забранено. Може да не ти вреди, но за всеки случай всичко е забранено. Вземем една базова позиция. Само да стегнем още малко трапците. Аз да питам, упражненията всеки път едни и същи ли са или има разнообразие? Разнообразни са, да, различни са. Винаги гледаме да има разнообразие. Сега базовата позиция, която трябва да вземеш, имаш разкрачна широчина на рамене.
Леко приклякаш, дупето назад, гърба изправен, корема стегнат, колена и пръсти да ти сочат в една посока, лактите в страни и двете ръце заедно, точно така. Цялата трябва да си стегната и в момента правим начална настройка на импулсите. Ако си представиш една скала от 1 до 10, е хубаво да го усещаш около 8, т.е. да не е прекалено силно, но да се усеща осезаемо. Първото нещо, с което ще започнем, е корем. Може да кажеш, когато започнеш да усещаш. Вече лекичко трябва да има. Как е като сила на корема? Още може или? Не. Добре, до тук. Така? Да. Тренировката продължава, а аз съм тук, за да ви напомня да подкрепите канала. Абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нито един от нашите вълнуващи епизоди. Благодаря ви, че бяхте с нас днес. Очаквайте още много интересни неща и до скоро!